срещнем тук на пътеката нагоре към Бабакая, Бащин камък, вратата на богинята, Слънчевия проход, мястото, което има страшно много имена. Мисля, че трябва да се върнем обаче малко по-назад, ако от сръбския Бубакая на тракийския Бабакая. Не случайно името Баба или Баба, кой както иска да слага ударението, имаме три големи върха в Стара планина. Имаме връх в Пирин, в Рила, имаме цяла планина в Македония и още ред местности, което означава, че това наименование не е случайно. Бабакая означава камъкът на бащата, но не на бащата баща, а на бащата Бог. По всяка вероятност на това място са се случвали най-различни мистерии и ритуали. То беше открито и популяризирано най-вече от покойният професор Александър Фол, който преди време първи с още няколко други историци обърнаха внимание върху този голям мегалит. Тези мегалити в България не са чак толкова много. Това е Белинташ, това е Бегликташ, това е Старосел с една подобна порта, но на практика подобен род порти са само две. Тази в Старосел и тази тук. Това са много особени камъни, много особени порти. Ако застанете в деня на лятното слънцестоене, ще видите, че слънцето прави една точна линия с връх Триглав. Според археоастрономите, най-точното време, когато е имало абсолютно съвпадение по тази ос, се пада някъде 1600-1800 години преди Христа. Така че при всички положения този мегалит е поне на 3500 години, а може да е на много повече. Това, което ще се опитаме да ви пресъздадем, е една възстановка на тракийски ритуал. Точно по това време на годината, утре знаете, че по стар стил е Голяма Богородица. Точно по това време на годината са се извършвали и всички възлияния и благодарствени ритуали на великата богиня Майка. Защото това е времето, в което се прибира реколтата, когато вече всичко по полето е родило и хората отдават почит и благодарност за това, което земята им е дарила. Така че ние ще направим един ритуал благодарност и възлияние и почит към великата богиня Майка и нейният Бог Слънце, син и съответно съпруг. Ще ви прочета една легенда за това място, която е написана от един мъж от Казанлък, който за мое щастие днес е тук сред нас, и която се казва легендата за Бащин камък. Преди милиони години земите на север от Средиземно море, както щяха да го нарекат след време хората, се гърчеха от невероятната мощ на полудялата земна кора. Голямата планина с земетръсни стонове се накланяше към широката равнина. Магмата, затворена в недрата под малката и посестрима, напираше неистово навън. Няколко пукнатини не издържаха и лавата го подходяха. На повърхността застина в грамадни сферични камъни и отихна. Един горещ летен ден, след хилядолетия, група здрави мъже с бронзови длета полази по мегалитите. Заехтяха удари на чуковете им. Потните гърбове лъщяха на слънцето. Няколко деца донесли вода и храна, гледаха захласнато работата на бащите си. Не бяха камъни за къщи или крепости. Дялаха нещо странно. Години наред се едяха сушеви лета и мразовите зими. Дърветата в гората изкелевяха, реките пресъхнаха, нивите станаха безплодни, земята се напука. Хората и селата в ниското посърнаха. Бебетата умираха в треска, възрастните се поболяха от кухари. Порхобът теглише на племе. Видяха се в чудо млади и стари. Проводиха най-умните мъже в древния хлам под триглавия връх. Дарове скромни събраха в тежкия недоимък. Обижени тръгнаха пратениците към планината на север. В края на пътеката, по страховития ред пред храма ги чакаше белоглас старец. Седнете, братя мои, отдъхнете.
На мъката ви тежестта познавам. С години гледам летните пожари и стълбовите дим към небесата. Горите олисяли и сланясали и пролетните ниви опустели, безвъклорунните стада безбройни. Луната гледах вечер подир вечер, а с изгревите слънцето разпитвах. Местата ви свещени опустяха. Забравихте богинята ни майка, към Бога слънце почетта пресъхна. И демоните в пропасти дълбоки разкъсаха веригите си здрави. Земята тегне в ужас и прокоба. Отстъпките им тежки и жестоки, бедите пък при вас се настаниха. Олтари там, навръх на канарите, мъжете ви умели да издяват с чуковите свои неуморни и порта към отвъдното да сторят. Богинята с дарове обилни и огъня свещен да почетете, а слънцето, любимото и чедо, на залеза с обич да посреща. Титаните подземни да отихнат, а небесата с мир да се населят. Да бъде плодородие обилно, любов и мир сред хората страдални. До лятото, що и да го сторете, че иначе прокоба ще ни стигне. Поклониха се пратениците, замислени закрачиха надолу. Вярно ли бяха допуснали тия огнедишещи змейове слънцето им да зърват, за мъз да го зуват, с майка си да няма къде в сговор да приседне? И сега кипеше усилена дейност. Майстори упорито дълбаяха огромните камъни. Да когато зимата замръзне, камъкът твърд през средата да се спука. От тях на пролет да се градят храмове на върхалите първом от лъчите огрявани. Преди седмица жрецът дълго мери звездите, беляза хълма около връста с въглена черта храм върху кожата. Когато подир най-късия ден на зимата се скова земята от студ, каменоделците всеки ден грижливо пълнеха цепките с вода, а нощем скалите застенваха с мелодия тръпнеща. Кристалите малки дълбоко се впиваха и телесата от твърд, като с нож магичен разцепваха. Топъл южен вятър довея пъстроцветно множество. Юнаците мишци напъваха, девойките ги с песен напиваха, канари към небето да възправят. На боговете почет да отдадат. Доста вода от тогава изтече. Но и сега, ако минете над Бузовград, бащин камък, ще зърнете. Стигнете ли до него, долината ще легне под вас в тишина. Погледнете с поглед на североизток каменните гъби след кръсталака. На съседния хребет има застинали каменни челюсти с зъби колкото длани. Може би това са укротените демони на планината. Отдавна ги няма хората, дето им разбираха на тия работи. Сътвори Костадин Димов. Молбата ми към всички вас, когато шествието тръгне нагоре, слизаме в ритуал.